Сега, не знам дали точно отговарям по въпроса, но това, което казвам, това е истина. Поне за мен. Всички хубави книги, дебели, които са написани, са хубави книги. Те са добре. Но това са знания. Аз говоря за нещата от първа ръка. Защото ще звучим леко хвалебствено, но не съм учил на земята. На земята съм учил, както другите учат, разбира се, което е нормално. Но съм учил там, където ти дават от изречението. Отначало първи курс изречението се състои от 100 думи. Първи курс ти дават 90 думи, трябва да се сетиш за 10. Когато станеш четвърти курс, ти дават 50 думи, трябва да се сетиш за останалите 50. Когато станеш последен курс, ти дават 10 думи и трябва да се сетиш за всички останали 90. Схващате ли ми мисълта? Това е същото вече, когато го казах и предишния път на предишната лекция. Истинският учител какво прави? От 10 ученика прави 100 свети. Обикновеният учител прави от 100 ученика 10 свети. Пак си помислете за това. Така че, ако не те задоволява отговора, можеш нещо да ти дообясня. Може ли в този ред на мисли да попитам, по какъв начин можем да разберем, че сме на пътеката за изпълнение на тази програма или на тази мисия, за която сме дошли на Земята? Така. И за това отговарям. Значи, миналия път прочетохме в София 366 Божии напътствия, има една книжка, която е другото име е на Айлин Кари, книгата, и се казва "Отвори вратите на сърцето". Там пише така: бъди това, което си, и не се старай да подражаваш на никого и на нищо. Просто възприемаш нещата. Но обикновено човек иска да прилича на той или на оня, завижда за професията, за службата на той или на оня, а всеки един от нас е на правилното място, ако се остави на светлата сила, в правилното време и върши правилното нещо. Но той не иска. Защо? Защото най-малкото е неговото човешко недоволство. Обикновеното човешко недоволство, никой човек не е доволен. А напротив, човек трябва винаги да е доволен и когато Господ реши, той те мести от тази професия на друга. Той те измества във времето и в пространството, а и в контактите ти. Живееш с един мъж, ама той е нелюбим, да каже ли с една жена. Не е за тебе. И ти само се мъчиш. Само мъчиш и себе си, и него, и всички останали, включително и децата. Да. И когато казва, ама семейството да не се разпадне. Какво е казало едно 7-годишно дете на майка си? Сутринта преди да отиде на училище, аз съм го казал в този случай. Вика, с баща му се караме и сутрин и вечер. Обаче гледаме пред него никога. И гледаме и се правиме на хубави. Обаче тази сутрин, вика, се караме в 6 часа, то става в 7, после тръгва на училище, закусваме тримата и си мълчим. И то, както си остави чантата преди да се я вземе, казва така, погледна мене, погледна баща си и вика: майко и татко, вие не се обичате. По-добре да се разведете, защото ме мъчите. Взе си чантата и замина на училище. Това е абсолютен факт. И ние, ако си мислим, че може да заблудиме младото поколение, колкото може да заблудиш Господ. Младото поколение говоря за 6-та раса, които са с отворено съзнание. Не за онези дечица, които се раждат все още 3-та, 4-та и 5-та коренни раси. Те са с друго съзнание. Съжалявам. Но има такива и такива се раждат много. А дойде време не на количеството, а на качеството. И съм го писал. Сега, едно дете от 6-та раса замества 100 от 3-та, 4-та и 5-та. Само след 100 години едно дете от 6-та раса ще замества 1000 от 3-та, 4-та и 5-та. Ето, пак седа пред вас и как съм сигурен в това, което говоря, както съм сигурен, че ви говоря. И че съм тук. Не съм някъде друга. Звучи като приказки, обаче знайте, че всички нелогични неща, всички непоследователни, всички ненормални от наша гледна точка, даже глупави неща,
те също са божествени, които са стали. Даже и най-големите жестокости, Бог защо ги допуска? Да се научи малко. Ако не иска, няма да ги допусне. Знаете ли колко случки е имало, когато трябва да се взриви тая планета и тя не е гръмвала? Поне аз знам такива 10, 20 или 50. Или не се е случвало нещо много голямо. Защо? Светлата сила вдига. Така, заради това няма нищо случайно и ние не бива да напъваме. А как ще разберем точно каква е нашата програма? Когато започнем да си изпълняваме онова, което е в момента и да се стремим, дори и на нас, да ни се струва, че отиваш с мъка на работа. Ако толкова ти е мъка, смениш работа. Значи Бог явно ти дава този сигнал. Натежава ти нещо, не можеш повече там да дишаш, не можеш никой да влезеш. Обаче те е стак, че ще загубиш заплатата от 2000 лева и че ще останеш беден, бос, гол, без покрив. Леле, остави тия работи на Бога. Ставаш и заразва всичко. Дори няма да си вземеш химикалката от бюрото. Нищо. Платото няма да си го взема аз. Излизам без плато, става ми заминава. Това е свободата на духа. Онова всичко е. Чакай, ама палтенцето, ама това нам отвънка бе. Ще ме срещне един човек и понеже е Божията воля, ще си свали якито и ще го даде на мен. Това съм го виждал черно на бяло. Виждал съм го. Защо? Защото ти имаш тази смелост да го направиш. Ти рискуваш. Така. Когато нещата стават гладко, значи, както казвам, Бог върви пред тебе като снегони и разчиствал. До тука е снега. Трудно се върви. Вървял съм и с такъв сняг. До пояс. Обаче, като изчисти снегонина, си върви спокойно. Но къде? Ходиш само там, къде е чистил. Това е пътя. Значи тогава гладко се нареждат нещата. Разбира се, отначало Бог може да ти даде няколко препятствия, за да се види. Но ти, когато си убеден, че това е пътя и искаш да го направиш, гледаш да ги преодолееш. И като преодолееш 3, ако ти има 4, значи това е твоя път, но не е избора на Бог. Има ли повече препятствия от 3? Много от 3 Господ ти дава до 3 пъти. Всичко до 3. Тогава вече ти очиства и вижда, че ти си ги преодолял. А не да напъваш 10, 12, 15 пъти. Знаете ли, че когато имах они въздушни инциденти с парапланя, нито един от колегите не иска да литне. Неподходящ вятър. Обаче, вижте ме, сега вече разбирам и от толкова. Но тогава не можех да чета знаците. Аз ли? Правя опити повече от 10 пъти да излетя от тази височина, от този хълм, от този връх. Повече от 10 пъти. Не знам дали на 12, 13 или 14 път излетях. След 10 минути вече бях купче на месо. Ау! То беше запланувано, разбира се, да? Но мисълта ми е, че нещо те откарва. Ясно. Знаете ли колко е трудно да се качиш на камен дял с един дълтапанер дълъг 6 метра или 6 метра без 20 см. Те са 5,80 и 6 метра. Така, хвърчулото моето спортно състезателното беше 32 кг, учебният дълтапанер ни беше 26 кг. Дело 1. Оне беше смей 12. Такъв. Да се касваш по пътеката нагоре и да го носиш. Дълъг и секва. 32 кг, с броята ни около 35. Качваш се горе, изведнъж разбираш, че вятър е неподходящ, че ако излетиш ще се предиеш, както съм имал случай. И при падането си чупиш двете ръце или двата крака. По-малко не. По едно не минаваш. Всички мои колеги го знаят. Така. И пак надолу трябва да свалиш това. Един чек не искаше да свали и след това замина, го закарахме в пирала. Защото той е инструктор, той се мисли, че е много нещо. И аз така съм се помислил за момент. Значи, трябва да усещаме всяка една индикация. Всеки един знак, който ни се праща. Той има и толкова дребен знак, че ви казвам. Една сутрин, аз не трябва да се храня с такива работи, аз и обикновено не ги ям. Ма една сутрин, където сме в хотела, има чисто и просто
Йовка, която прилича на домашна. Да. Хубава е домашната йовка. И аз викам, аз пия само сутрин чай. Аз ще гледам около мене, тия си донасят тоя. Викам, бе, аз ще капна малко йовка. И ми донасят в чиниката малко, колко сложили там куп. Пипвам с лъжицата и в момента виждам един косъм от това. Моментално разбрах, че аз не трябва да ям тази йовка. Аз по принцип не трябва да я ям. Защо? Не от това, че хората казват гнус. Аз не съм гнусив. Това на земята, това просто не ме интересува. Значи като животинче съм, само че не съм като овцата, а като козата. Козата, като подуши, ако не е чисто, не го яде. Това е абсолютно чисто животно. Баба ми имаше и съм ги гледал. Докато овцата може да пасе на поляната, където трева тя е радиоактивна, тя няма да усети. Но козата ще я усети. Това между другото. Що ги разказвам тя? Така. Вие ме карате, нали? Това е приятелски разговор. Да. Нищо случайно няма, да. И заради това просто бих ви помолил да внимавате много и всеки си е на точното място. И да си работи. Но ако наистина повече не може да си издържа, както в Бургас спешно една жена. 20 години е търпяла мъжа и който е бил сутрин, обед или вечер и е събуждал в полунощ да не забрави случайно, че е бит. Така, под формата на шега му казва, но 20 години я е бил. Тя вика, на сина находих всеки ден на работа и се чудих, понеже крия непрекъснато от колежките какво ми е и как ми е. А то, аз вика, кар ми изплаща. Моето момиче, ти си изплатила кармата само за една година. 19 години си го търпял. Карма сте имали. Една година. И когато сина и става на 17-18 години и казва, майко, разведи се с този човек, бе. И той хваща сина и заминава от чужбина. Вика, аз не мога да го гледам този звяр. Разведи се, бе. Що не си се развела до сега? Значи е могла да се разведе, взима детето на една година и се разкава. Но тя беше толкова великодушна, че когато дойде при мене казва, сега от 5-6 години сме разведени, ама няма кой да го гледа, той става болен, зле му е. Тя си научи урока. Ние веднага ще се намесим в съдбата му. Аз дали да отида да го гледам и така да. Викам, ако се върнеш при него, ще бъде добър. 3 дни, 3 седмици, 3 месеца са много. На 91-я ден ще почне да те бие пак, както те е бил някакъв. А сега си живее с приятелките, спокойно. Нали, добре ми тогава. Така. Такива работи, това са нещата от живота. Може ли още маничко да продължим в същия ред на мисли? Нашите избори как влияят върху програмата, която имаме? Никак. Сега ще ти кажа. Има влияние. Нашия избор влияе 25%. Нашите мисли. Нашите мисли, нашите чувства и нашите дела, значи наистина могат да изменят, но изменят малките неща от програмата. И ми минаваме по-леко и по-лесно. Големите неща, те са посочени като гледай сега. Ето, идва ми този пример. Огромната ми магистрала, от тук 5 платна автобани, оттам 5 платна. Сега. Как да кажа? И отстрани има място. Значи, ние може да минем, ако вървиме много близо до магистралата, ние много може да се надишеме с олово. И с радиоактивност толкова колкото искаме. Значи, тук ни е определено да вървим. Но ако сме благородни, ако работиме с добродетелите, имаме чисти мисли, чисти чувства и чисти дела, Бог ни пуска да ходиме на 100 метра от магистралата пак покрай нея. Вебния няма. Но вече тук има пояс, там има тревичка, не дишаме, той е замърсен въздух. Не знам дали ме разбрахте, но искам да кажа. Пак ще минем по този път, но много вече ще ни се облегчи. Или това ще ни се свали. Ако носим 25 кг раница, тя стане 10, 12, 15 и е по-леко да носиш, отколкото 25 кг. Носил съм всякакви рани. Така, значи, само това може да направи. Нищо друго. И това се води тия 25%. Всичките 75%, това са големите работи. Но, ако ние нямаме тая достатъчна разумност, да бъдем толерантни, добри, с чисти мисли, чисти чувства, чисти сърца, да бъдем справедливи към всичко,
Тоест, добродетелни, да правим да работим с тия добродетели, ако не сме, тогава 100% ни мъчат. 100% ще ни е тежестта. Значи тия 25-30 кг, които са ни на гърба тежест, ще си го носиме от раждането до края. Докато литнем към малко. Казано на жаргон. До тогава. Но ако сме умни, поне с 25% може. А има и нещо друго. Бог може да ни облегчи нещата още повече, ако всеотдайно се обърнем. Голямата програма е 50%, тя е 51%. Значи още колко процента до 49%? От 25%. 24% още ще ни облегчи и ние ще видим как леко и приятно ще ни стане и фактически как всичко останало се елиминира. Всичко става леко, приятно и бързо. Носиме си товара. Да, ще си ходим на работа. Ще работим, не няма. Кой в офиса, кой ще отиде да работи на студ, кой ще отиде да продава в магазина. Това е така, но вече е много по-леко и по-добре. Защото това са програмите, които са отгоре. Това, че какъв е свободната воля нямаме, но имаме, виж, гледай сега. Това е пътеката пред мен. Аз съм го казвал. От едната страна са един ред сергии, това е като на пазара, от другата другия ред. Лявата страна на сергиите са лъскави опаковки, хубави, шарени, като погледнеш, чудо. От дясната са едни сивички. Такива не ловят окото, нищо и никакви. Заставаш тук, като се родиш. Обаче, ако имаш опит на земята, ако нямаш опит, като дете отиваш и се ловиш за първото лъскаво нещо. Това са играчките от тази страна. Но всичките играчки са опасни и за всички играчки трябва да платиш. Това ти е избор. Но аз съм се раждал 150, 200, 500 пъти на майката земя, 900 пъти някой. Заставам тук, поча съм си вика, лъскавите работи. Нещо ми щака тук, да видим тук сивичко това, ама аз съм вече станал скромен човек. Успял съм да стана скромен. Викам, дай тази сивичка опаковка. Първо за нея не се плаща и второ тя била еликсир. И почвам от тази страна. И леко минавам до другия край, като взимам само там. И нищо не плащам, като това са божествените неща. От другата се плаща. Другата сергия е на оная сила, дето и казваме, че е слуга и копита. Друга беседа ще имам за нея, защото аз имам друго мнение, но тая е божествената сила. Това е. Заради това трябва да различаваме нещата и той дар се вика дар на различаването, който е първото нещо, ние трябва да го усъвършенстваме. Усъвършенстването става, като той ни е дадено като основа, като конструкция. А ние трябва вече да напълним. Да го изградим. Така. Може ли от мен един въпрос? Мартиничката да падна. Да. Верно. Сега. Да, кажете и после. Продължение на вашата мисъл и отговор. Да. Тъй като няколко пъти става въпрос за свободната воля. Да. Дори така да погледнем, че свободната воля да е вложена или да насочим към това, да поискаме волята на небе, както се изразява вие, пак ще бъде добре. Ако осъзнаеш, че тази воля ти е дадена, за да кажеш да бъде волята ви, да бъде царството ви, нали? Да дойде това, което е най-добро за мен. Да избереш най-добрия план. Варианти има. Но ти да поискаш най-добрия план. Може би за това на много от хората си на земята им е трудно още и губуват не, а настояват непременно да имат свободна воля. Като разбира се, тази свободна воля, те схващат в това да поискаш да бъде това, което на тебе ти е приятно. Това, което за тебе е добро. Според твоето виждане. Но това, което за теб е добро, може да бъде най-лошото за тези, които са около теб. И за това е трудът на земята. И за това е толкова трудно на много хората да останат в един момент насаме, без напрежение видимо
само с тези, които са невидими все още. И тогава да кажа, отричам се от тази свободна, така да се каже, воля, нека да бъде тази, която отредена за най-доброто, за общото благо на всички. Това е пътят. Това е абсолютният път на всеки един от нас. И заради това на пентаграма на учителя е написан: в изпълнението волята на Бога и силата на човешката душа. Значи, получихте десятката точно по този начин. Праведните, съвършените и светиите нямат свободна воля, волята на Бога. Гледате ме пред вас. Но аз утре, ако някой ме покани на рожден или на имен ден, аз не мога да отида и последните няколко години не обещавам нищо. Защото само след един час, небето може да ни каже, като свършила птичица тук, пуснал ме и каза: синко, абе я да си свалиш хубавите бели маратонки и по чорапки излезеш на магистралата и тръгваш бос, пеша към столица. Отляво или отдясно на магистралата ти си избери. След един час. Значи за един час трябва да стигна до магистралата и оттам да тръгвам. Ами аз ще не след един час да тръгна, ще тръгна след половин час или след 10 минути. И тръгвам. Нямам свободна воля, казвам го в прав текст. Аз нямам собствена воля. И когато ми се сърди, че не отивам на рожден имен ден или погребение, просто не ме пускат отгоре. Това е за мина си любими ми племени. Заедно ходихме на лошо. 6 дни имам свидетел. Не можех да стана, идваха, ще те вземем с кола да те караме. Аз не мога да стоя седнал, само легнал в едно бездиханно положение, не мога да си дигна ръката. Знаете ли какво е пълна отмалялост? Да нямаш абсолютно никаква сила. 6 дни Господ ме държа без сила. Защо? Защото иначе щях да стана до ти. Ама той си знае, 3 дена преди да почине момчето, ме свали на леглото. Аз се чудя, какво стана? Има някакво фазово преобразуване. Не мога да стана, да отида 5 крачки, не мога да стана от леглото. А те, как ще седя с часове на другия край на България? Абсурд. Само легно, само в хоризонтално положение. Това е истината, която казвам. Така, значи, иска да ми докажа за сетен път. И аз затова сега много слушам. Но човек трябва да стане. Светията все пак има уж от една страна най-голяма свобода на волята, но той има, защото знае да изпълнява божествените, природните и човешките закони. Заради това има най-голяма свобода от тая гледна точка. И той затова е и чудотворец. Но иначе изпълнява волята Божия. В моето бунгало, тъй наречената стъклена пещера в планината, на стената си бях написал с златни букви. Бронзови, такива, с златна художническа боя. Господи, Твоята воля, Господи, не моята воля. Обаче едно младо момче и едно момиче нощуваха един път моето бунгало, съм бил на другия край някъде, защото знаят къде е ключа. И аз се прибирам и гледам една бележка пъхната, така залепена точно на края на надпис. Казвал съм го, това си обиден свидетел, отваряме този лист хартия и на него пише допълнение на това. Господи, Твоята воля, Господи, не моята воля, защото на моята сърбък вече попада. Това беше допълнение от тази моя приятелка, защото много оригинално този лист и до сега си седи в моята бомба. Така. Значи, ето виждате ли? Човек, който си мисли, че има собствена воля. Така. Сега да минем по-делово към книжката, все пак да я представя. Тя е чудесна, прекрасна и е хубаво човек да я прочете, защото две неща се преливат тук. Културата, която е. Тия изкуства, като се започне живопис, скулптура, поезия, музика, всички изкуства, театър, изкуството на словото, изкуството на образите, изкуството на звуците, трябва да се прелее. Всички тези неща трябва да станат духовни и всички духовни неща да станат такива. Това е целта и едното почва да прелива в другото, защото до сега тия неща, лично моето впечатление е, че има хора, които наистина са много добри.
художници, музиканти, поети и писатели, но няма духовност. Има ли диктатор? Толкова много езици. 10 и 15 ли? Не знам. Инженер, прекрасен човек е. Но при него той е религиозен, но не е духовен. Разликата, знаете, че е огромна. Така. И заради това обаче Димитър Казаков Нерон, големият български художник, който влезе в листата на големите художници, беше наистина една колоритна, една изключителна личност, една нежна и лирична душа, но се държеше грубо и често арогантно и с един много цветист такъв език и много употребяваше така доста груби думи, за да се предпази от света. Знаете ли, едно яйце, за да не го щупиш, трябва да го сложиш в някакъв друг подвод, примерно буркан, и да го пренесеш, или яйца може да ги пренасят в пластмасови шишета, затваряш и ги пренасяш. Също. Значи трябва да се предпази с нещо. Това е един вид брони. Ще ви прочета няколко работи от тук по 10 на реда, защото наистина времето напредва много. Така. И какво да кажа? Така. Искам да кажа, че Божурище е те наречения агломерат. Конгломерат може да е другата дума. И едното и другото са много близки. Там са заселени хора, понеже дядо ми е един от първите заселници в началото на миналия век, е купил място и е построил къща. Тъй като той е работил в държавния конезавод, тогава са се произвеждали коне за българската армия, тъй като не е имало толкова камиони да теглят оръдията, ами коне, те са били за каруците, за всичко с коне. В конезавода чисто и просто той е бил майстор. Там е работил. Той е бил военен конезавод. Имал и чин, фелдфебел. Обаче баща ми, когато става на 15 години, идва и започва работа в конезавода, а на 17-18 годишна възраст отива и изкарва първото му военно образование, артилерийското училище на Негово Величество. Така. Цар Борис. След това кара авиошколата в Казанлък и става военен летец. Божурище по принцип е военен гарнизон. Аз така го помня. Имаше, сега вече няма, всичко е разпиляно, нали? Имаше един военен завод, една военна работилница фабрика, където правиха ремонт, разбира се, на оръдия, и военни автомобили, и около 30 или повече военни поделения. Отбраната на София е отдолу, бункер един, такъв специален и така нататък. Но започва да се заселва и идват най-напред хора, които работят в конезаводи и на летището. Това е първото летище у нас и на Балкани. И баща ми там става пилот. Така. И там има концентрация от изключителни личности. Само това ще прочитам. Около нас сновяха над 40 творци изкуството. Художници и скулптори, от които половината с академично образование. Двойно повече бяха поетите, писателите, журналистите, музикантите. Без да смятам гъстото присъствие на учители, различни чиновници, военни и ченгета с подчертана интелигентност. На педя земя бе наблъскан огромен интелектуален елит. Стотици! В едно селище, което е 5000 жители. Сега е 20. Тогава беше 5. И там да има стотици писатели, поети, художници, музиканти. Не е тук така. Нали? И затова съм писал. Така. Писах за родната ни къща, която тогава беше направо като един клуб на интелектуалци. На художествено-творческата интелигенция. Именно през тези години в махалата ни се засели Димитър Казаков.
Не си спомням кога за първ път го видяха, когато ми обърнаха внимание, че това е той. Живееше съвсем близо до нас. Запаметявам физиономии, но не можех да свържа факта, че този невзрачен, опътван човечец е великият почут художник. В интелектуалните кръгове, като чуеха, че съм от Божилище, не пропускаха да се осведомят. Какво прави вашия Казаков Нерон? Вдигах рамене. Не го познавах лично, а и не ме интересуваше. Така, сега ще кажа какво впечатление ми направи първата негова изложба в Божилище, на която отидох. Един ден жена ми каза, че културните среди в селището откриват изложба. Отидох от любопитство. В предверието и в големия салон на казиното събираха овации платната на местните творци. Казиното беше пилотското казино и старите божилчани му викаха казиното, и иначе това е дом на културата, се казва. От най-малото поколение до най-старата генерация. Не си крива душата. Впечатлиха ме четирите платна на Нерон и малките пластики на брат. Впечатли ме поднасянето на изображението. Нещо оригинално, непознато, мощно извираше от платната. В цветовете се усещаше заряд на милова скръб, някаква особена лудост, приглушена, опитваща се да се скрие, но напираща от всякъде, навън, към свободата. Някаква лудост, каквато малко или много има всеки го от нас и която някои признават, други не. Но тя съществува. Усетих дълбоко невероятно сходство с този човек, едновременно признаван и отхвърлен от обществото. Безкрайно сам, след човешката гмеж, попаднал случайно там, гигант на духа и трудолюбието, на когото разумните се присмиваха и наричаха Шемет, а останалите просто не го забелязваха. Един от шеметите на селището бях и аз. Тълпата ме смяташе за такъв по три причини. Защото съм поет, делтапланист и идеалист. С две думи, непрактичен и отнесен елемент. Когато започнаха да ни виждат често заедно, един приятел подхвърли. Най-сетне и ти успя да се предиш между седемте велики шемета на Божилище. Така. Следващото съм писал визията на Нерон за селския, така да се каже, домашен туризъм. Още при толкова години той каза, искаше с баща ми, на едно място имаме в Златуша, това е в Люлин планина, селото се казва Златуша, да прави едно селище за селски туризъм, което никой не беше направил в България. Когато опише това е 87 година. А сега, след като дойде демокрацията, разбира се, 92 и 3 и така нататък, тогава започнаха да бъдат. Но ето той какво пише, 10 лева само ще пише. Слушай сега, правим 10 къщички кацнали на баира. Типично българския модел, 18 век. Плетени с път, измазани с глина, с огнища, вътре и вън. В края на селището овчарник. До него мандра, стар образец. И маслото, и сиреното, и кашкавала се правят както някога. Изба, пак типично нашенска. А бъчви свино вън, под навеса. Вечер народна музика, нестинарски танци, национални обичаи и традиции, визуално и автентично представени. Абе, всичко направено така, както в едно старовремско селище и най-важното, никакъв лукс за гостите. Ако ще да спят под логоски и бодливи черви, както съм спал аз. Малко удобства да, но лукс никакъв. Цени космически, с предварителна заявка. На гостите е разрешено всичко. Да доят овце и кози, да колят и си приготвят сами агнето. Кефим да опитат работата в бандата, ако искат хляб да месят или гънци да ваят. Ще има и такива работилнички за всички приложни занаяти. Пиене на колен, свирня на всички видове народни инструменти. Ако гостът пожелае да свири. Всеки ден разходки с околните местности, с маршрут или без такъв, с водач или без, тяхна воля. Разрешава се всичко. И цървули да си правят от щамена кожа. При заминаването един красив художествен подарък от фирмата, по техен избор. Юзда, копаня, гане за боб, медна крана, стомна, бътрица и други. Такава визия имаше и така стигаше до същината на нещата. Беше ми прекрасен учител. А така му
Защото и аз бях леко докачлив. Сега разбрах. Истински духовният човек не се обижда. И не се сърди. И не се докача. Защото това не се отнася до неговия дух. Това се донася до неговия външен вид, до неговата дреха. Аз си закачвам якито на закачалката и отива до мене комшията и понеже мене ме мрази, почва да ругае якито. Дали съм в него или не, няма никакво значение. Той ругае какво? Мене! Това, което ми е дадено сега в този живот. А моят дух той не може да ругае, защото все едно, че ругае Всевишния. Разбрахте ли ме? И ако се задълбочи в ругателството, по-малка, ако е много голямо, охулването, Исус казва, може да ме хулите колкото си искате. Мен е тука. Но който похули, Светия Дух няма точно. И при учителя, който е хулил, чрез учителя Светия Дух, винаги възмездието е смърт. По-малко от смърт. Така, Творецът трябва да експериментира и да бъде винаги. Винаги той, винаги оригинален. Така, ето сега тук една дребна случка такава. Той ходеше на почивка на момин проход и ме кара един път, има този път зелен москвич. Не зелената жигола после. И ме кара да го закарам до там. Викам, добре, мите, утре тръгваме в 7 часа, вика, да не изпускам процедурите през деня, ходеше там на баня. Тръгваме и стигаме до чешмата. Той вика, спи тук до чешмата, да прочетеме какво пише на минералната вода. И аз слизам, нито, а той седи, чете, гледа, опитва я и сега. Дължахме в королата и спряхме до чешмата с минерална вода. Нерон дълго чете надписите, които разгласяваха състава на водата и какво лекува. Пъхна ми в ръката 10 Върви отсеща в магазин и купи една туба. Каква туба? Туба, бе, туба. Пластмасова обикновена от 20 литра. За какво? Упорствах полуолигофренски аз. Виждаш ми си интелигентно момче Гого. Вече се една октава по-високо отговори той. Защо ми тровиш нервите? Ще напълним тубата с вода, ще я закараш у вас и ще пиете. Лековите. Ако дойдеш да ме вземеш, пак ще напълним и аз ще пия от нея. Ага, схванах. А Нерон отдавна мислеше за нещо друго. Гледай България какво богатство има. 90% от изворите у нас са минерални. Но това съкровище малко се използва. Малко. Купих туба за 7 лева, напълнихме я с безценната течност и потеглихме. Утрото бе хладно, стъклата се запотиха. Казак изти с ръка станичното. Наблюдаваше замислено горите отстрани. Тая вода и за друго става. Щом съдържа толкова минерали и соли. Ти прочете ли състави? Не. Признах чисто сърдечно. Съдържа дивоти. Да пият болните. На мене всичко ми е топ. Трябва да опитаме, продължи той. Без да ме чува. Може да има някакъв ефект. За какво? За лек. И за мен силно става. Напояване, ако растенията не изсъхнат. За развъждане на рива е добре. Топване на шарана ще му действа екстра на растежа. Ти си абориген. Заключи Нерон. Не се ли сещаш за нашата работа, бе, диване? Постните бои ще ги бъркаме с тази вода. Ще опитваме за синтетично боядисване. Ще валим боите, докато се сгъстят. Може да излезе нещо. Кои бои? Ония, дето ги взехме миналата седмица. Боите за прежда. Изумено завъртях очи. Тия трябва да се опитват туземец такъв. Опитите движат света напред. Едно време майсторите сами са си правили боите. Големият майстор е бил държен да има своя технология, свои материали, свои челъни и всичко там. Да се опитва непрекъснато, винаги, навсякъде. Оде да знаеш от коя тънка ще изкочи зайка. За да направиш музикален инструмент от дърво, трябва сам да избереш дървото. Да знаеш къде е расло, на слънчево или на сенчесто място, на хълм или в долина, до река, море или в пустош. От коя част на ствола да го вземеш? Отгоре, отдолу, по средата. Напречно ли? Надлъжно ли да го цепиш? Как да го сушиш? На слънце или на сянка? На светло или на тъмно? Как да го обработваш? Без машини. Всичко ръчичката да пипне. И инструментите може да не бъдат стоманени, а от кост, камък, мед, бронз, сребро. Това е вечното момче. Това дава автентичност, красота, съвършенство и безсмъртие.
тук ще си го четете по-нататък, е пак интересно. Какви бои, какво правиш. За моята стихосбирка. Така. Ето какво ми каза. Тук има, твое си има 3 периоди, това няма да го чета, знаеш ли какво ще направим с теб? Виждам, художник не ти се става. Може тогава да ти издадем стиховете. Аз и като художник не съм става. Така. Аз ще ги илюстрирам. Един стих, една илюстрация. Но няма да издаваме както другите поетчета мишитурки. Книжка стихове в 1000 броя. Трябва да бъде единствено, оригинално, неповторимо, супер автентично. Ще изработим букви наш си шрифт. Ще печатим, ама не на хартия, на пергамент, на кожа, на тънки медни листове, на дървени плоскости, ако щеш. Всеки стих, всеки лист, шедьовър. Стих, илюстрация, единствени. Защо са ти тия 1000 екземпляра по 20 стотинки? Направи 100 по 100 лева. 100 леваните са много пари. Една моя заплата. Какво от това бе? Не ми противоречи. Ще се намерят 100 души да ги купят. Има хора с пари и с друго мислене. Пък и от тщеславие, от избиване на комплекси или от снобизъм. Човекът иска да го победаличкаш, да притежава нещо, което да бъде единствено или в малко количество. Като марките на филателистите. Пуснати някога 10 екземпляра или 100 и сега струват милиони. Даже мисля, всяка отделна стихосбирка трябва да се отличава по нещо от другата. По шрифта, по начина на поднасянето на илюстрациите, подреждането на материал или по нещо друго. Всичко изработено ръчно, внимателно, красиво, художествено и оригинално. Във всичко да прозира някаква вътрешна убеденост, подтекст, идея, неповторимост. Нали човекът трябва да знае за какво си дава парите? Инак, и творецът тогава ще стане по-популярен и по-прочут. Инак трудно ще те забележат, ако ще стиховете ти да са като ботви. Така, още 3-4, ако искате, още 3-4 да ги прочита ли? Те по 10 лева са. Така, сега, понеже много хора си мислят, че казака наистина директно казваше и обиждаше комунистите. Не може да ги понася, ама знаете ли защо? Защото в онова село, което е бил в далечната северна България, тогава е имало ТКЗ. Баща му и майка му като лоби работят ТКЗ-то и управниците, като се почва от председателя, партийния секретар, кмета, управниците на селището, всеки стискат за гърлото и го карат да става трактористче, комбайнерче, да отиде да работи на поле. Той успял да си измъкне оттам само защото един човек, който е нашия културен аташе във Франция, минава случайно през това село и вижда, той пасе, той е бил такъв 12-13 годишен и пасе, това не съм го писал, но пасе животинките край реката. А той спира през това време човека да почине. Пира се една луксозна кола с шофьора, слиза, обикаля наоколо и гледа едно дете долу, нещо си прави от глина. Слиза долу и вижда скулптура. Вижда талант, вижда нещо друго. И казва, кой си ти, какво си и така нататък. Изисква го от майка му и баща му. А той учи още в селското училище. 6, 7 или 8 клас, не знам. И вика, вземе всичко. Вземи квартира в София, най-напред живеех при него. И почна да ми издига. Той вижда един бъдещ талант. След 8 клас в художественото училище изкарва. После в художествената академия. Всичко той е човек. Той вика, бдеше над мене. И аз като се връщах на село, гледах с каква черна завист ме гледаха комунистическите лидери. Само защото вече не съм по тяхна опека. Само защото съм един свободен човек. Това тук точно го е написал. Аз съм го писал това. Само защото не могат да го манипулират вече. Край. Той е избягал от тяхната примка. Иначе, ето какво пише. И аз съм бил член на българската компартия 15 години. А баща ми не може да бъде командир на ескадрила на поделение, военен летец
с чин майор, ако не беше партиен член. Факт, че ни правеха така. Да не би аз да съм само по желание и секретар на комсомол. Не съм бил партиен секретар. Секретар на комсомол. Така. Ето какво пише. Просто така. Имаше една голяма символ на Божурище, тя е една 3-метрова такава бронзова статуя, девойката с божура. И понеже я докараха пред нас, тежка може би един тон. Баща ми я слайпаше от леярната, я докараха и тя ще да я дооформи. Казаха, беше те направиха кълъпа, всичко и така нататък. И баща ми с една боймашина четка, слайфа, изпилва и я нагласяваше. Аз си правях колата вътре в двора. Да, просто описвам предварително случай. Така. Баща ми включил с дълъг кабел боймашината, на която бе прикрепена четка за бронз, съсредоточено работеше. До него стоеше Бисера, по-голямата дъщеря на Казаков, а малката летеше с колелото из училищния двор. От време на време татко спираше машината и оглеждаше критично работата си. През тия чести паузи с Бисера обменяха мисли. По едно време до тях спа познато младо момче от махалата, за който знаех, че е новоизбраният партиен секретар на обновената БКП, която се беше превърнала в БСП. Българска социалистическа партия. Чичо Круме, трябва да си платиш членския внос, каза момчето. Колко покажеш? За 3 месеца ти си пенсионер. Минимума, но ако искаш, може и повече. Баща ми извади няколко банкноти и секретарят си отиде. Ти, дядо Круме, да не си комунист? Подозрително попита Бисера. Такъв съм, потвърди баща ми. Странно, замисли се момичето. Татко толкова много мрази комунистите, а сте все заедно. От ъгъла на улицата се зададе с колелото си казак. Спря при тях. Свършваш ли вече, бай Круме? Да я подпиша, че днес ще идва мотокара да я вдигне. Готово е. Само да ти изпише името отзад. От 5 годините са си отляти. 1900-та, 1990 година. Татко, знаеш ли, че дядо Крум е комунист? Не се стърпя Бисера. Защо си му приятел? Нали ги мразиш? Казака бързо се обърна към нея. Слушай, Бисер, ако всички комунисти по света бяха като дядо ти Крум, ей сега, в този момент, без отлагане, отивам и се записвам в комунистическата партия. Веднага. И ще се бия в гърдите, че съм комунист. Но хора, както и да се наричат, които вървят против Бога, против природата и против човека, не мога да търпя. Боклуци, остаци. Всичко пропастиха, всичко изкривиха, с всичко се богаят. Това беше мнението му. Той държеше, що беше приятел на баща ми и на мен и на семейството. Нали всички сме червени уши, комунисти. Не е това. Тук съм описал доста интересни случаи. Така. Ателието на Казаков, тук няма да го пиша. Ателието му приличаше на летяща чиния. Кръгло, накрая мисля, че му има снимката. Снимките са черно-бели. Да, има го тук. Интересно. Но няма да го чета това. Така. Това е един древен факт. Тук, дето тук ми вика, като ме пита, нямаме събота и неделя, аз може би за цял седмица съм отишъл да летя. И той като попитал баща ми и татко казал, отиде да лети. И той ми вика, летящо магаре, като колко такива идиоти има в България, дето се качват на дърво безколен. Беше така, наистина много оригинално. Помня пионерите, аз се бутам в този спорт от самото начало. Още когато Емо Кърлев правеше змелови. Второто хвърчило на мене го даде. Сега за сега сме 70-80 човека от цяла България. Това е истината и Емо Кърлев се роди. И изпитваше един опит. Делтапланин и загина на ето поле. Първите много платиха за живота си. Аз съм бил много изпочупен, но слава на Бога, сега стоя пред вас.
И това е Божията воля. Така. Сега. Трябваше да закараме един багаж, защото ателието му е на около 3 км така от центъра на Божурище, в края, в една махала. И закарах багажа до ателието. Казака само даваше нарежда, аз послушно изпълнявах. Привършихме и се разположихме на сенчестата пейка. Овошките на сафтери заливаха всичко наоколо с животворен аромат и свежест. Беше пролетта. Искаш ли да изкараш някой лев? Попита той веднага. Погледнах го учудено. Какво ме зяпаш? Знае, че все нямаш пари. Така е, но ми е добре. Празен джоб, чиста съвест. Глупост. Идиотщини. Празен ти е джоба, защото си мързал буклук и палячо. Да вземе човек една сопа. Сега грабаш от правата лопата и прекопаваш градина. Той влезе в ателието. Взех лопатата неохотно. Пръста дишеше рохкава и лесна за обработка, но нямах настроение, никак не ми се пачкаше. По едно време Нерон подаде глава отвътре. Не се туткай, баба такава, по-бодро с въодушевление, мъжки, удай яко земята. Ругаеше страшно пипкавите хора. Взе веднъж майстор за постобоядисване на стаите. Човекът бе добър майстор, но бавно и сладкаво работеше. Казака едва го изтърпя до обяд. Плати му двойна надница и го изгони. Измъчих около 2 часа. Обърнах мястото за зеленчуците. Стига, тръгваме си. Стана 3 часа, докато се мотаеш. Хайде. Даде ми 100 лева. Половин моя заплата. За 2 часа. Не съм копал за пари. Нима да не би за черните ми очи. Взимай и не философствай. Сипи бензин. Купи нещо на децата. Прибрах банкнотите. Познавах го добре. Никога не даваше пари даром. Може да свърши за 1 лев, работа ще ти даде 20. Но никога просто така. Това е обикновена случка, но как твореше Нерон? Да ви прочете ли това? Няколко реда. Обикновено работеше на един нисък дървен плот върху 2 подобия на магарета. Внасях всичко и го инсталирах на около метър от прозорец. Ще рисуваш както ти падне или имаш мерак, но ще оценяваш картините само на дневна светлина. Разбали? Да, послушно отговаря. Той слагаше отгоре платното, а дори 2 или 3 платна заедно и започваше. Често се прехвърляше от едно на друго. Понякога се застояваше с часове, работеше само върху едното. Действаше винаги с замах и устен, с точна, нетепваща ръка. Ако нещо сбъркваше или не му харесваше, поправяше го на часа. Предпочиташе най-много пръстите си и да търка с парче плат, гъба или киче. Мацаше още с някакви пластмасови парчета, различни по твърдост и с всичко, което му попадаше под ръка. Веднъж у нас си хареса стара ръждясала вилица, захвърлена в работилницата. Взе я. После донесе 2 чисто нови, ги даде на майка ми. Въпреки уверенията й, че не му подарява, че онази му я подарява безвъзмездно. Не твърдя, че не рисуваше изчетки. Имаше и супер, най-много френски. Това е от кухнята тия неща. Много книги вече са издадени за Димитър Казаконел. Най-малко 5-6. Но тя е първата и не говори за неговите изложби, за неговите работи. Давам го като човек. И нашата дружба, нашето приятелство. Как сестра му беше намерила книжката? Беше я прочела и дойде при мен да ми благодари и казва, как точно си отписал, брат ми? От А до Я. Историческо-човешките познания на Нерон и нещо за моя род, но няма да го чета тук. Че той, така, когато му казах и му разказах историята на моя род от 1450 година насам и най-вече от 1830 година, от Знеполското въстание, те наречена Трънска бура, на която прадядо ми е ръководител на въстанието. Тук съм описал доста. Така че има много, особено във военно-историческия музей за Трънската буна, много подробности пише. Има и книга, която се казва Трънската буна от Вера Мутавчиева. И още 2 книги са написани. Това е за прадядо ми е Радивой. Радивоя му викат на трънски. Но ето тук какво да чуете неговия език, как говори. Така.
Ето това ми те е родова памет. След като му разказах. Гого, ти си загубено момче. Хаймана, не храни майка, дългоделец. Дарба имаш на творец. Защо при такъв наистина виден, знатен род не си направил до сега родословно дърво? Не си записал нищо. Та вашия род сигурно е боярски, аристократичен, по-може и да е княжески. Оде да знам. Много неща говорят за това. Ти какво мислиш? Че тук така някой свина, говеда, сулю и пулю, овчарчето калитко ще поведе народа, ще стане водач на въстание, ще спечели доверите на масите. Не, не. Това са белязани от Бога мъже. Те са хората с синя кръв, с потекло, с традиции, от сой. И защо е така, ще ти кажа. Защото Господ е наредил така света. Обаче комунистите и болшевиките обърнаха пирамидата. Ама тя не може да стои обратно. Против законите на природата и на човека е това. Ще ми говорят те, че Ивайло бил свинар. Сънувал и повел народа. Глупости, дивоти, дънкани си на болни мозъци, които искат да си изкарат велики, а са най-обикновени простаци, говедари и дървари. Ивайло от знатен болярски род може да се е правил нарочно на по-прост, но това е бил умен стратегически ход, полководчески ход, за да го приемат масите, за да му се доведат. И Александър Велики и Наполеон са се държали като обикновени войници, наравно в незгодите, наравно в боя. Но това не им е пречило да бъдат велики полководци. Ивайло е завършил висша военна школа в Византия, познавал е всички тънкости на бойното изкуство. Ами Спартак бил роб. Няма значение. Той е син на такийски вожд. Знаеш ли защо комунистите взеха властта? Могат ли кокошкари и шумкари да победят държавата? Не. Хиляди пъти не. Ако не беше Трети украински фронт, ако не беше товарищ Стълбухин, щяха да видят власт през крив макарон. Но хора, родени боляри, хора, първа ръка, повеждат другите, защото имат държавническо мислене. Дребната душица мисли само за себе си, за гнезденцето си, за яйчицата си. Да направиш бунт и въстание без чужда помощ е велико нещо. Левски бил от народа. Оде да знам. Ами ако от царски княжески род. Асен и Петър вдигнаха въстание, освободиха България от византийците и обявиха Второто българско царство. Сами. Ето, прадядо ти Дали Радивоя Извозски. Без чужда помощ, организатор, водач. Само един мащабно мислещ човек, роденият лидер, е отдаден на обществото и може да стане водач. Сега водачите ги спускат с парашути и те повеждат стадото. Ама са некадърни, защото не са белязани, не са определени за това. Не са синята кръв, която е по-малко, но по-качествена. И тази кръв е на първенците, дворяните, князете и императорите. Аристократът си е аристократ. Той е роден не само да мисли за себе си, но дори и обеднял. Дори и роб мисли за останалите, мисли за обществото. Май спи. Я да видя какво пише. Изложбата на Казаков на Лековски, 127, ще се я прочетете за ябълката, много интересно, но е доста дълго. Моята кариера на художник. Те сега няма да ви кажа, че Казака, като ме буташе най-сетне, викам, вземах 10 платна. Сега, тия 10 платна на тавана нелегално почва. Той вика, ще излага с мене, двамата правиме изложба. Пиша моето име, аз съм известен, твоето до моето, да си издигнеш покрай мен. Така. Така. Тук. Най-сетне непрекъснатото подмятане на народ, че от мене ще се плъкне прочут художник, настоятелните подкани и навивки, че ще излагаме заедно, дадоха резултат. Купих 12 готови рамки с добро опънато платно, фински и италиански стандарт. Взех и 2 пълни комплекта маслени бои, плюс темпери и акварел. Купих и дозина чет, български и китайски. Оставаше само да реализирам кариерата си на художник. Започнах, тайно все пак на тавана. Тайната бе почти, защото домашните ми отдавна знаеха. Синчето ми каза: тате, остави глупостите. Нека си рисува Чичо Митко. Ти си сериозен човек, делтапланерист. Смях се дълго и от сърце, но не казах на народ, че неговият приятел Кръми смята рисуването за не особено сериозно занимание. Бързоръкият и неспокоен казах, щеше да нашарка моята дозина платна най-много за ден-два. Но аз се тутках с тях повече от месец. Един ден тък му се хванах да доизпитвам нещо по последните
И на тавана пъкнаха внезапно Тотко и Митко. Изглежда търсиха нещо важно. Босът ме завали на стативи и противно на очакванията ми за присмехулство и напълно заслужена ругателна критика, прие всичко по-сериозно от мен самия и рече: Гого, пак си изпъстял, пак си започнал всичко на своя глава. Магале, дълбоделец такъв, че попитай, бе, сливи имаш в устата. Първо, взел си от уния мошеници и скъпчи готови подрамки с платно. Добре, но не виждаш ли, че тия диваци пестят платно. Не покриви и не опъва отзад рамката, хвана той на магия с този телбот. Второ, праскал си направо на техния скапан грунт. Казвал съм ти, големият творец сам си прави, изпитва всичко. Та ако ще да прикая на картината, за да я окисли. Освен това, не рисувай на статив, а на рамен плот или маса като мене. 100 пъти си видял, че правя така. Това не е без да искам, бе, теле такова, а нарочно. Има преголямо значение, но недоносчетата не го знае. Поне дай да видя дали си ти добри работите. Или продължаваш като Буков. Имахме Буков и Павел Павлов ми бяха. Други двама художници от махалата ми бяха много близко. Особено Васката, Буков ми беше най-близкият приятел. Платната бяха наредени въгъла на стената с лицевата страна към стената. Той почна да граби бързо едно по едно, да ги оглежда до прозореца и като ги въртеше около стаи. За няколко минути прехвърли всичките, като коментираше движение. После наново ги огледа и отдели половината. Другите нехайно бутна на пода. Тия не стават за нищо. Изчисти ги дюс и ще почнеш от начало. Всичко. Личи си, че си ги правил на сила. Я по-да изхвърли платното. Ще опънем чисто ново. Знаеш, че дома има достатъчно. Аз ще ти ги глундирам. Няма да стане. Попълвах се аз. Картинките на мене ми харесват. Добри си. Може малко да ги поправи той то. Нелон Кип. Не ме учи, поезия, кютук, шоп. Ей, тия са добри. Има идея, смисъл, добро цветосъчетание. Усеща се нещо голямо, пълно. А в тия вид на купчината на пода. Няма нищо. Нищичко. Детски мацаници. И какъвто си бе действен и безкомпромисен, гадна ножа от преваза на прозореца и започна да вади плата. Мите, ти нямаш акъл. Аз си съдах задника да си играя с тях, ти им разгони фамилията. Пиша някой път такива улични изрази. Неща да правя като тебе. Щом нещо не ти харесва, ако не можеш да го прави на момента, хвърляш. Правено, недоправено. Клан, недоклан. Какво виеш? Слагаме после ново платно и предашиш. И няма да чета натам пак как ги изхвали платната и това. Само между другото, има и още съвсем малко. Така. Приятелството между Нелон и баща ми, това са само 10 лева. Така, Нелон награби 8 или 10 платна и искаше да ги подари на баща ми, това го разказвам. Вика, абе пайкаме, ние толкова години сме приятели с тебе, ти не си поискал едно платно, той на мене ми донасяше. Или за Гергьовден, или за рождения ден, по някой платно, който той като си отида, аз тогава започнах да ги разпродавам, защото ти не си ми беше неудобно. И за какво? Да си купя чалкове за подвижната ламена, за подвижната консервна. Затова ги им продавах картини. А после те ги препродаваха на десетки по-високи цени. Разбира се, на тия кули в изкуство. Така. Ето какво. Вървяхме към къщи. Мислех си за казаки за баща ми и за тяхното приятелство. Какво ги свързваше? Всеки от тях бе забележителен по-своему. Нелон знаменит творец, баща ми обикновен, благороден човек. Бяха заедно. Мълчаливо се разбираха. Тихо, незабележимо богатство, но можеха да направят много неща един за друг, без да парадират. При баща ми намираха успокоени пристанище за душите си всички шемети, всички изхвърлеци на обществото от нашето селище. И той имаше сърце, разбиране и топлина за всеки един от тях. Една и се на вечер Митко сподели с татко Бончо и с мене. Здравето ми хич го няма, сигурно ще ги преваря. Искам да ми изпратите само вие тримата. Никой друг. Хвърлете ме в 2 метра и това е. Пак после, ако искате, може да казвате и пишете истината. Какъв съм, що съм. Не ме жалете. Направихме на книгата един бърз редакторски преглед. Когато някога бях журналист и редактор, така четях. Знаете ли кое четях? Първата страница.
и последно. И където обърна. Това се казва четене по диагонал. Колегите го знаят. Така. Това е представянето. Имаме отзад някои биографични данни, а вътре има още много, ще научите за мене и за характера ми, разбира се, защото това е книга биографична за него и автобиографична за мен. Така че добра книга и се радвам, че излезе, тъй като много зор ми даваше самия издател. Той ми се обади още когато я прочете на 100-та страница, вечерта късно. Викаме, тази книга е чудесна. Ами викам, брат, ти искаш още преди 10 години да я купи. Аз не ме плати. Да изземе права. Ма викам, брат, я прочете, ти не иска да я прочетеш. Хем, че от двамата братя, това ми е по-близък. Викам, чак сега прочета. Книгата е 215 страници. Така, сега да се ориентираме към приключване. Ако искаш, ала изпей нещо. Защото наистина се поумори. Емоция. Не знам, може да е всички да останат доволни. Ще вървиш това. Върви си по улице. Здрави успех. Да изпеем ли още една песен? Изпей. С песен се почва и с песен се свършва. Да, може би преди това да кажа, понеже това е силна медитативна песен и да кажа все пак да знаете за книгата, който иска да си вземе, цената е 10 лева, Шепа слънце си подбирката е 5 лева, а целият комплект книги на Георги Излощиш отстъпка са 30 лева. Те са 5, нали? 5-те книжки, да. Аз съм леко зашеметена лично, аз не знам да се чуди, но дано да се справим с песните. Все пак това е друго настроение. Тук бях приготвила да изпея Гари, гари, моя заветна звезда, моя звезда. Изпея. На руски или на български? Обаче днес разбрах, че ще изпея на български. Днес сутринта Георги написа текста и така че... Аз я преведох. Ама я помогна ли? Аз съм, нали съм бил редактор в Русия. Следващия път ще е тя. Така че съм превеждал и от единия език на другия и от другия на първия. Една вечна истина, която е Бог на любовта, се казва песента от учителя.
вероятно сме ви изненадали. Защото това не е точно начинът, по който хората са свикнали да... До сега сме чували много от Георги Изборски, сега чухме малко и за него, малко от кухнята. Наистина с тая книга ни се позволява да навликаме в творческата работилница на живия живот, както го нарекох. И така. Благодаря. Аз ви благодаря. От сърце и от душа. Поздравявам и сърцето и душата на всеки, а волята ще бъде волята на Всевишния. Благодаря ви, че уважихте не толкова мен. Аз не работя за моята слава и чест. Ние всички работим за една светла сила над нас, наречена Вселенски, космически разум. Ако някой иска да му дам евентуално автограф, аз не съм много по автограф, ама може да му напиша една думичка.